3 етажа, 4 спални. Напълно обзаведена на брега на морето в Созопол. Остани до края да видиш и най-важното. На вторият етаж имаме впечатляваща всекидневна отворен план. Тук също така имаме и трапезария. Много готин детайл е камината. И тук вече завършваме с кухненският бокс. Качваме сега на третия етаж, където са трите спални. Това е най-голямата спалня с размер над 20 квадратни метра и най-хубавото е, че има такава гледка от панорамната тераса. Това е втората спалня и страхотното предимство на този имот е, че всяка спалня има собствен санитарен възел. Къщата разполага и със собствен басейн. А най-важното, за което ви споменах в началото на видеото, е ето това. Спа зона, с която много малко имоти разполагат. Ако мислиш, че можеш да си позволиш този имот, убеди ми се.